си за хорските грижи. Дишайте дълбоко и не му мислете. Какъв ти е акцидента на теб? Няма акцидента се. Пък ако това не ви харесва, просто вижте първата позиция в... Инцидент е... Ти си инцидент. Случайен. Гледам и не вярвам на ушите си! Вече сме на първото място заедно с България днес на БНТ 2. Репортерът Румен Бахов е на посещение в прочут Пловдивски квартал. Насреща му е кой? Аз съм за Брянка Асенова. За Брянка Асенова много ще говори, така че бързам и аз да кажа нещо преди това. Покажи, моля те, откъде пълнеш вода. Ето от тази туба камене става пълненето на вода. Един спука вода. Да, пият вода от мазето. Ето къде е бил кладенеца на блока. Ти на кой етаж живееш? Аз петият, аз съм. 7 деца имам, мъжа ми затвор. За 4 години и половина. Питаш с тези деца. Аз от кошевите ям. Не ми стига помощ. Вода откъде я ползваш? Водата взимам от тук. Избито. Оттам има гумно, има нищо. Взимаме, пиеме, манджа правиме. Готваме, пиреме. Ток нямам, нищо нямам, господине. Бата, то складенец златан бе, манджа прави, гомно прави, пране пере без накъсване. Направо жива водата и казвам, брато. От тук вземеме вода, имаме малки деца, ходят във яслите, пълнихме въшки, нямаме вода. Плюс това не може да метеме вътре, да миеме. Плюс това пълниме и балхи, и мохи, пълниме също и дървеници пълниме. Така да питам, плащате ли вода? Не се плаща вода. Няма, те не плащате, да. Става въпрос, нека да има вода, ние ще го платим. Нека да има вода, ще плащам водата. Само да имам вода. Ало, ВиК-то, хората пари ви дават, изпускате ценни клиенти, ей! Миризма идва, гумно, миришат 7 деца ми отиват на училище. Болни са от това нещо. Не искам и да питам как мирише в това училище. Как да мирише, бе, приятелю? Хубаво мирише. Няма да се очудя, ако има даже паралелка с разширено изучаване на аромати, миризми и друг вид такива... Уви, да беше само липсата на вода, този блок с мед да го намажеш. Тук няма парапет. Ако човек в нетрезво състояние слиза надолу... Да, бе, в нетрезво състояние. Не ми се вярва някой в този блок да пие. Не ги подценявай, Геро. Но тук няколко човека са паднали през последните години. Паднали? Бахов, внимай да не ни покажеш точно как. И е много опасно. Оп, дръж, Бахов, да не се пахнеш в кладеница. Едно е сигурно. След това интервю Бахов има нужда от освежаване и още нещо.